Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще чистим! А какво точно вече сте видяли от заглавието? За първи път пускам играта, но от снимките, които съм видял, е много добра и е супер чил. Така че ще се потопим в едни доста мръсни басейни и местенца, които ще трябва да почистим днес. След като изгледате епизода и ако играта ви е харесала, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Ух! А сега да започваме. Company name. Как да се кръстим? Тъй като ще чистим неща, които са основно под вода, ще я кръстим Октопод. А, то даже на кирилица го написах. Ето така, за да не вземе да бъгне. ЕООД. Еднолично дружество с ограничена отговорност. Така. Той шеф е малко стар. Имаме да четем имейл. Добър ден. О, Рекси! Здравей, кученцето ми, как си? И ти ли ще ми помагаш? Въй, мога да му сипам вода от тук. Тук мога да му сипам вода. Може да се кача върху тебе? Ди! Айде, давай чочко! Някъде трябва да отворя врата. Ето тази. О, тук е офисът ми. Въй, кучешката храна се движи. Това не ми харесва. Тук имам буклук, който трябва да бъде изхвърлен. What? Още две неща за изхвърляне. Това... Мале, събирането на буклук ще се случва доста бавно. Това го взех. Окей, мога ли да сложа на кученцето храна? Да, но малко по-късно, сега не ми позволява още. И ето този буклук трябва да взема. Така, айде в кофата. Готово, получихме нов имейл. Това нямам представа. На улицата го изхвърлих. Така, имаме шоп. И от шопа, трябва да си купим машинка за почистване. Така, купихме, доставиха ми я, къде обаче? А! Това откъде се появи? Ужас! Не. Махай се от тука. Той някой ми го хвърля. Мизерници такива. Ето тук трябва да го изхвърля. Както и да е, сигурно пак ще ми го върнат. Ето го. Така. Да го разопаковаме. Опа. Ето е нашата машина, която е заредена 100 от 100. Само да оставим кучешката храна, че... Пак долетя този буклук. Като някакъв дух ме преследва. Готово, вече го няма. Сега трябва да почистим... Ето тези петна. Това е satisfying. Ама тия не се махат. Всъщност трябва да използваме някакъв друг режим. Така си движа само ръката, без... тялото. Добре, това е готино. И с сев можем да видим къде имаме мръсно. Да, като в House Reaper. Така, имаме гъби. Имаме машини. О, ще ловим рибки. Това е много яко. Прахосмокачки. UV лампи. Не искам да знам какви са тия работи в басейните. Кофи, метални кофи, отверки. Аз ще стана професионалист в почистването на басейни. Въй, това го помислих за акула. Акваланг. Добре, тази игра ще се окаже доста по-интересна, отколкото си мислех. Погледнете само колко много инструменти има. Така или иначе ще си правя басейн в къщата.
Така че ще ми отползва със сигурност. О, котенце, моля те измия. Милото. О, погали го, сладурче. Я да погали ми и кученцето. Бау, бау. О, сложих му и храна, супер. Така, и имаме нашата първа мисия. За която ще ми трябва гъба, машината, която аз имам, и контейнер с хлор. От тук мога да си зарежда машината с вода. Оп, мога да си отворя и той. Казва ми, че това нещо трябва да бъде поставено тук. Добре, готово. Сега. Ние това сме го изкарали. Караме го да се зареди на макс. Готово, слагаме го тук. Трябва да купим гъба. Добре, ето я гъбата. 10 долара. Трябва и нея да я вземем. Ехо. Искам да те разопаковам. Е, добре, преди малко как си... преди малко как разопаковах това? Абе, тук, ох, аз съм неандерталец. Добре, взехме гъбата. Да я поставим тук. И последно... хлор. Така, той е поне ефтин. Сега да вземем таблетките. И къде трябва да ги поставя? А сяде. Аха, ето тук. И можем да видим какви нови неща ще получим след като вдигнем ниво. Отиваме да обслужим нашият първи клиент. Така, първо... първо трябва да източим басейнът. Мога ли да откраднам тази количка? Харесва ми. Няма да забележи. А мога ли да му вляза в къщата? Е, не, сетил се да заключи. Добре. Е така, лека по лека ще крадем от клиентите. Добър ден, здравей, патенце. Ау, мене ме е гнус да вляза тук. Добре. Дърпам това. Оле, клопнах вътре, ужас. Ужас, ил. Започва да се пазда. Супер, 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 супер. Красота. В това тук се слага орта. Да, виждал съм ги тези по басейните, между другото. Само че... аз трябва да взема таблетката. Но, нека първо взем машината и да почистим басейна. Че беше доста мръсничък. Не знам от кога не са го ползвали хората. Ай, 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 ай. А така. Да светне. Даже и това тук ще почистям. Струята ми е много слаба, между другото. Ама много, много слаба. Добре, че е леко мръсничък. Че ако беше доста, нямаше да мога да го изчистям. За хората, които карат автомобили, за хората, които имат книжка и карат кола, с ей такива слаби машини, аз лично моята не мога да я изчистям. Дори и с силни всъщност не мога. То много зависи препарата дали е хубав или не. Тук са останали петънца. Добре. Чистваме хубаво. Това е бейзик басейн. Това е първият басейн все пак. Няма как да очаквам, нали, да има някакви вау неща. По-натам видях, че ще има и корали и то... направо цели морета май ще чистим. Така. Напълно чисте. А! Има някъде мръсно. What? Къде съм изтървал? Аха, ето тази шахта. Готово, готово. Сега. Да вземем това. Гъбата тук не ми трябваше. За какво изобщо ме караха да я купувам? Слагаме тук. Оп. Аз май му сложих. Всъщност аз не съм ги сложил. Как се пълни?
А! Сезам, отвори се! Аха, ето бе! Лапва ги! Добре! Айде да напълним басейна! Е, това е нещо друго! Чистак бърсак! Може ли се открада някой стол? Добре! Давайте през това време да пренасяме малко материали за вкъщи, докато басейнът се напълни. Айди то тука, че останалите със сигурност ще забележат липсата им. Оп. А тука е 20 таблетки, което значи за 5 басейна. И сега да сложим това вътре. Така. Красота! Айде де! А то трябва да бъде поставено тук. Опа, опа, чакай, с обувките влязох! А, бъгнах го. Добре, прави се. What? Ама... Какво става това, защо? Ей, патка гада, май ми бъгваш нещото. Добре. Готови сме, готови сме. Малко е счупено. И трябва да събера 15 гумени патки и да ги прибера. Добре. Бях тръгнал да ги крада и тях, между другото. О, видяхте ли тази къде беше скрита? Черното патенце. Какъв расизъм само. Скрили са го да не го видим. Има там една качена. Тук ще си играем сега на криеница. Открий скритият предмет в картинката. Не знам дали сте ги пробвали тези картинки. Не знам дали сте ги пробвали тези игри. Още 7. Така. О, тази е най-реална патка. 4. Аз. Дали не си откраднах една наистина без да искам? С други не виждам. Не само количката съм взел. Добре. Къде са тия спадки? О, гълъби! Здравейте бе! Дали не мога да ви изпукам с вода? Добре, изгорихме гълъбите. Дайте това да си го прибера, че ще взема да го забравя. Оп, всички инструменти са прибрани. Плюс столчетата. Ето тук има още едно. И две ми останаха. Анзу! Овай! Ето го и предпоследното. Къде се криеше малкият мизерник? Дали вътре няма още някое? О, не. О, не, то не е вътре. И сега събрал лайката. А, къде е тази патка? О, вой, къде се я сложили? Тя не се виждаше, готови сме. Еми... Приключваме, плащай! А така, 155 долара плюс 100 репутация. Мисля, че се справям чудесно като за новобранец. И като човек, който досега... не знаеше нищо за басейните. Освен, че трябва да се хвърля хлор в тях. Имаме две нови мисии. Хотелска част. Това изглежда доста интересно. В магазина... О! Можем да си купим кепче. То нямаме много пари обаче. О, и бански дори. Ръкавици. О, мисля, че...
След това ще имаме очила, кофа, гумени бутуши. Въй. Добре, за тук ми трябва тацки много неща. Аз ги нямам тези работи. PH плюс, PH минус, хлор. Абе, ние някаква отвара ли ще бъркаме? PH метър, термометър. Добре, да видим за кое по-малко неща ще ми трябват, като че ли за това тук. Значи, лонг тип, филтър, термометър. Термометър. Теп. Оле. PH минус, PH плюс, филтър. Хлор и онова другото. Ето това. Добре. Ще ми... Не! Нямам пари за хлора! God damn! Проблема е, че и за двете ми трябва хлор. Еми, няма да мога да изпълня поръчката на Макс. Това го поставям тук. Ще се развием, няма проблеми. Таблетки. Това нямам представа какво ще правя. Сигурно ще отпушвам дупки. Опаля, PH плюс. Гумено патенце. Ето тук. И последното какво беше? Филтър. Добре. Филтъра тук. Ако можех от някъде да изкарам бонус пари, някой ми е откраднал предметите, докато съм се превозвал. Някой... О, Дого, нямаш храна ли? Чакай малко, ела тук, Буба. Рекси, сега ще нахраним. А, така. Хапвай, Рекси. Я да сложи ми на мяу-мяу. Кучка, храна ще ядеш ли? Ще ядеш. Някъде ходиш. Нямам пари за друга. Ай, спис. Варата погаля. Ех, много кофти, ама. Фото такова. Имаме таблетки. О, в това тука има риби. Отиваме него да оправим. Айде. Гледайте сега! Дали не трябваше да взема кепчета и рибите ще пресъхнат? Милите рибки. Ще ги отрепя. Пирани, трябва да ги хвана. What? С това ли мога да ги хвана? На това не сте ме обучавали. Да, фак, ако вляза долу, дали няма ми изядат? Мата, аз не мога да ги оцеля, бе. Не, аз нямам кепче. Знаех си, че трябваше да си купя кепче. Пу! О, то си пише, че ми трябва... Да му се не види нищо, ще оправим първо другия басейн и после идваме да хващаме пираните. Така. А, триом. Буза мене. Крадем. Хващаме това. Аз мога да носи по два предмета. Ей, какво става тука, бе? Оле, майко! Олеле, майко! Това е скандално! Той всъщност дори е празен. God damn. Добре. Кой би си построил такава гигантска патка? А, това го взех май. А, чисто ли е? А, окей. Че нещо съм слаб. Щеш да е хубаво, ако имах един фенер. Оп.
Скоро ще трябва да го заредя с вода, това между другото. Добре, че той нещо поне ми е безплатно. Ох, колко е satisfying. Пръскай, пръскай, пръскай. Добре. Ау, ау. Попръскам то мръсно. Аз си мисля, че чистя. Машината ми е много слаба, аз ви казах. Така. Всичко е изчистено. Сега трябва да намеря някакви ключове. Най-вероятно трябва да се кача нагоре. What? Ай, тук има нещо. Не. Все пак мога да го хвърля долу. Че може да ми трябва. А, ето ги ключовете. Още едно такова. Гаден гълъб, разкарай се от тука. Клещи. Добре. Това са сигурно предмети, които после ще трябва да намирам. Така че я дайте. Охо. Чукче, направо да ги сваля. После да не ходя да ги търся, така или не че съм горе. Бях скамнат, насам няма нищо. Чувам самолети да минават между другото, това е готино. Това също падне върху патката. Добре, изстреля се натам. Взимам това, дано ми даде бонус пари между другото. Оп. Добре, падна. Готови сме, слизаме надолу. Сега трябва да сменим филтърът. То за къде ми беше този ключ? О, този дори си има и затопляща система, бах ти модерния басейн. Още едно такова. И още един инструмент, шублер. И това да взема. Нека взема сега филтъра. И големият въпрос. Къде седи филтъра? Аз мисля, че трябва да е някъде тук. Ха. Аха, ето го. Добре. Оставихме новия. Супер. Това го хвърлям. Пълним вода. Красота. Тази голяма патка, не знам да се занимавам ли да я чистя. Айде ще я изчистим. Айде ще я изчистим, защото сме добри. Може да ми даде някакъв бонус. Или да ме накара да я изчистя така или иначе. Сега температурата трябва да преценим. ПХ-то и хлора. Ай, ай. Нека видим в имейлът какви трябва да са. 30 градуса. В минус 32. И... дано ми се получат нещата. Взимаме това патенце. Хвърляме го във водата. И то какво ще измери? Температурата. Оу, 30 градуса трябва да бъде. Трябва да я намалим малко. Добре. Ето така, това какво прави? Аха. Добре, патото. Не е мърдало, пускаме студената вода. Айде. Да видим. О, пада, пада, пада. Едно. Две. Всеки момент. Еле бе. Що спря да мърдаш? А what? Това да не би да спря. Том нещо се прецака машината. Не ми дава нито да затоплям, нито да изтодявам повече. What? Прецакахме всичко. Не мога да повярвам. А, или по-скоро сме стигнали точно до перфектната температура, защото пише 86.
Да. 86 Фаренхай. А сега аз как да преценя останалите неща за пехато? А, всъщност мисля, че взех такъв инструмент. Чакайте малко. Ето го, да. Пехай хвор. Добре. Пехато трябва малко да се покачи. Това мога да си го взема. Добре, добре, добре. Разбирам ги нещата. ПХ плюс съвсем лекичко. Предполагам, трябва да хвърля една таблетка просто. Хвърлих ли? Не. Добре. Още малко. А, красота. Ця е хурта. Като тук имаме ли си такова или ще трябва да хвърлям директно в басейна? Директно в басейна ще хвърлям. Не, не ми позволява. О, аз трябваше да наливам хор, но не ми стигнаха парите за него. Апа. Еми, ако ми бяха оставили достатъчно пари, щях да го взема. Ама йок. Я да видим за това нещо сега дали ще ми платят и да се върна да го довърша. Добре, платиха ми. Много кофта ситуация ме поставиха пред клиента. Месрамници. Така. Един филтър. Тези имаме, това имаме, кепче. И сме готови. Аз не трябваше да купувам онова скъпото. За 200 долара. Щяха да ми останат парите. Подкарах малко мислите така в... А! Той филтърът се остава при мен. Как така бе? Или имам няколко? Нямам представа. Добре, както и да е. Нека се върнем да си го довършим. Така, след като вече имаме хлор. Дайте да налеем. И ще трябва доста да налеем обаче. О, давай, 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 давай. А. Готови сме. Не ми дава да слагам повече. Аз исках повече, ама... Явно ги е страх да не ги натровя. Или те хора. Дайте да приберем нещата. Това тук се пълнеше до сега. На 100 е. Сега трябва да изчистим голямата патка. А тя е много, много мръсна. Направо ужас. А най-лошото е, че нямам проценти на нея. И трябва да я чистя докато не лъсне. Не знам дали ще ми стигне тая вода, която имам. Май ще трябва пак да пълня. Нека през това време събера ето тези, които така или иначе ще трябва да ги слагам тук. Аз горе-долу ги посъбрах между другото. Някои обаче са разхвърляни насам натам. Като това, рулетката. Тук нещо скрито, о да, има ето. Това може би ще ми даде бонус пари. Не знам. Някакъв истерек е. Това фенерче, хванах го. Аз май почти всичко събрах. Я да видим някъде нещо да не съм изтървал. Да, ето това огромно болче, въй. А. Нивелира. За малко. Аз го мислех като част от интериора. Добре. Тука, това паднало дърво. Няма нищо, надявам се да е така. Насам шублера го взехме. Отново същата количка, ей! И я да им това дали се е напълнило. Да, напълнило се. Добре, давайте да го дочистим. И да си ходим. О, най-после! Светна, готови сме! Можем да приключваме, изчистих патката, събрах материалите, оправих басейна и е време да си ходим и да ловим пирани. Айде! Приятелю, почистваме, дано платиш хубаво. Добре, 400 долара, доволен съм. Най-вероятно съм вдигнал и ниво. Сега ще разберем. Добре. Това го оставям да се пълни. Към следващата задача ми липсва нещо. Филтър имам. Добре, всичко имам.
Еми, я да видим в магазина. О, мога да взема това. Което ми позволява да нося няколко неща едновременно. Добре, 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 добре. Ела тук кофичке. Друго. Гъба имаме, от тези имаме. Дрехи! Те ще ми увеличат скоростта на движене. И... О! Е, това го искам. Да нося повече предмети. Задължително. А така. Ма, как мога да го взема? Ехо? Защо не ми дава да го взема сега? Какво направих аз? Ще плача. Може би трябва да взема нещо? Мога да... Аха, ето тук. Добре. Вот. А, добре, сложи го, сложи го. И мога да го върна, ако искам. Разгеле. Чакайте, че си забравих това нещо. Супер. Айде, потегляме. Време е да хванем малко рибки. Елате тука. Така. Оп. Една. Ой. Ще ми изядете или то не ми дава да скоча при тях? А как са влязли пирани в плувен басейн? В хотел, очевидно. Знам. Полевай, аз съм много добър. Едвам ги хващам. Оп! Добре. Гребнахте. Тебе те изтървах. Ела, ела, ела. Оп. Е, опитах се да те прифайърна. Добре, хванах я. Готово. Сега. А, повече. А, не, ще ми трябва. Нека си остане в мен. Трябва да източим басейна. Супер, ама тук не знам къде е системата за басейна. Сигурно е този бутон. Тези мога да ги натисна. Предполагам, трябва да открия всички такива бутони. А, има пин код. What? Този сигурно в имейла ми го е казал. 5532. Ох. Добре. Ся. Аха. Ооо, това е много яко. Натиснах всички бутони. Не знам какво стана. Така, дайте да почистим. Това кепче тук го оставям. Оле, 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 оле. А то няма вода! Съм забрал да го монтирам. Този басейн поне е малък. И тук задачите ми няма да са толкова много. Опалянка. Въй, въй, вече колко време чистия, няма да си представа. Обаче със сигурност ми трябва по-силна машина. А много бавно чисти. Чакам да взема прахосмукачка. И някакви други екстри. Да слезем долу. Нещо дърна, че сме го изчистили. Ох, тези стълбички. Преминавам ги по няколко пъти. Айде сега горните. Те не знам дали са отделна част на басейна. Да. Готови са. Нещо от сорта на 2-3 пъти трябва да мина. Че да се изчисти хубаво. Иначе трябва да седя на едно място. Оп, готово. Оле, ама доста бавно става. Миналия басейн го изчистих за 0 време. Буквално. Този е доста по-мръсен явно. А и с тия риби, които бяха вътре. Айде сега на пода. Шахтичките.
Те поне са лесни. Добре. Какво да е най-бърз като гледам? То дори не е нужно да го чиста цялото, гледайте сега. Само процентите горе да паднат до 0. И така. И някъде нещо съм изтървал. Аха, ето това. Така. Да сменим филтъра сега. Това повече няма да ми трябва. Взимам филтър, този инструмент най-вероятно ще ми трябва. И... тубата с хлор. Така. Ох, дано пин-кодът си е останал, не? Така, смяна на филтъра. Добре. Сега да напълним вода. Май така се пълни. Да, пълни се, покачва се. Този чист филтър ли е, мръсен ли е, не знам. Ай, ще го върна тук. Еко е мръсничък като че ли. Я да видим. Да, още хлор ще ни трябва. Още малко. Стига да не прекаляваме. Пехато да покачим. Пък и не искам да си хабя от... ха-ха! Това все пак струва пари. За пехато трябва да съм по-внимателен. Че тук е доста по-така. И температурата. Хвърлим тази гумена патка, която доста гадно се движи. А всъщност те стриби няма да ги връщам в това. Защо изобщо кепчето го оставих тук? Така ще ги връщам в басейна. А температурата, която трябва да бъде на басейна между 30 и 32. Тук трябва да я покачим. Така. Загряваме басейна. Би трябвало автоматично да спре. Просто идеята е да следим температурата. Готово. Discover the secret. Аха, това с бутоните сега. Добре. Ей, сега ще си поиграем. Само да видя дали всичко съм си взел. Че не ми се дават пари за други работи. Така... оле ли, майко. Тук долу май стърчи един, не, този е натиснат. Натиснат. А, ето тук съм изтървал. Колко бутона има? Тази врата трябва да се отвори. Аха, готово. О! Злато! Въй, дано си остане за мене. Заслужих си го. Така. Приключваме и получаваме $405 плюс репутация. А така. $150 е била тайната. Да, да. Сигурен съм, аз му открихна човека златото, пък той ми даде съвсем малко. Типичен българин. Добре, я да видим. Как върви моята компания? Близо пето ниво съм. Следващото нещо, което ще отключим, са ръкавици. А сега има латексови. О, има... по-голям колан сега! Въй, въй, шапка. За повече репутация. То всъщност май няма... нови инструменти... за... следващата задача. О! То в момента нямаме всъщност и нови задачи. Така. Сега, въпросът е колко тези неща ще мога да нося едновременно. А пак тези тук ще ги слагам. Спрямо това какво чистя. Така. Тук имаме тези.
Пак ли бъгнаха? Добре, аз не знам защо дрехите всеки път бъгват. Оле боже. Така. Опаля. Ето, обувам ги. Аз ще ходя по-бързо. Тук. Те ще ми намалят скоростта обаче. Повече пари, добре. Евентуално по-натам ще ги обуя. Шапка. Нея си я слагам задължително. Повече репутация. А така. Аз тук на пазар дойдох. И това е 150 литра. God damn. А къде стои по принцип? Оу. Аха, ето тук. Боц. Това е нещо друго. Ще чистим доста повече. Еми добре хора, до тук ще приключваме с този първи епизод. Ако искате още епизоди на играта, пръстете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.